които целуват ръце. Нека да им целуват ръце. Но аз си казвам, утрешния ден ще трябва да се научат да работят. Както работим ние, както работим на полето, както обработваме земята, както се бориме за това, защото бъдещето е много светло. Ние имаме прекрасна родина, прекрасна вода, много вода имаме, но те ни я дават. Ето, в момента, при мен, не искам да казвам, че е единичен случай, но ето сега в момента ние сме на протест, аз говоря преди 2 минути в моята база, пак има икономическа полиция и пак басейнова дирекция. Искам да им кажа на всички те, няма да ни изплашите. Няма да ни изплашите. Не се страхуваме. Както Васил Левски е дал живота си за родината, така сме готови и ние да си дадем живота. Няма и крачка назад от България. Пенски, имаш имоти, подготвиш се за Дубай. Защо още мъчиш родината ти? Изтегли се, бе. Изтегли се мъжки. Бойко Борисов. Защо убиваш още родината си? Българ ли те е раждал от тебе, Бойко? Защо продължаваш по този начин? Държавата ни е убита. Няма да допускаме това нещо. Хора, трябва действително. Дошъл е момента, дошъл е дърното. Ако не станеме, няма да имаме родина. Виждате, водата ни дава на Гърция. Но как разбрахме? Разбрахме от наши съмишленици, които и те са вътре във властта. Обаче имат майки българки, милеят, идват и ни казват. Всичко се прави скрито и покрито. Трябваше водата на Гърция да дадат за 50 години. Но след като ние дигнахме шум, сега я дадоха само за 1 година. Не виждам защо тези политици, след като ги избираме за 4 години, ще подписват договор за робост за нашата деца. 15 години. Кой си ти, бе? Кой си ти да заробваш нашата родина, нашите деца? Няма да им позволим такова нещо. Дясните ръце, дясната ръка на Бенски, Ревански, кмета на Белица. Това са хора в пълни корупционни схеми. Ние ясно и точно го казваме, с правото си те да не съдат. Нека да не съдат. Ние ще им извадиме и ние им вадим всички корупционни техни практики. Благодаря ви, приятели, съмишленици. Борбата ще сведеме заедно с нас до край. Даваме думата на Дмитра Дичарова. Здравейте, българи! Благодаря ви, че сте заедно. Това, което днес защитаваме, е трудно да бъде осъзнато. Трудният българин, който се бори за вяра за всеки ден. Това, което обаче трябва да разбере всеки от нас, че ние сме тук, за да се борим за едно основно човешко право. Правото да избираме. Да избираме своите управляващи, да избираме своите законодателни и представителите на нашата държава, на държавната власт. От 35 години почти в България се крадат избори. Това трябва да го знаете. Ще ви кажа защо е това. Когато през 1991 година беше приета Конституцията на България, след като избухна демокрацията, в преходните и заключителни разпоредби има текст, който до днес се цитира във всички определения на Конституционния съд. В него е казано, че до 3 години след приемането на Конституцията през 1991 година трябва да се приеме специален закон, който да урежда обжалването на изборните резултати. На българските гласоподаватели се дължи специален закон, процес, при който бързо, прозрачно и достъпно да могат да се обжалват грешките в изборните измами, изборните резултати. Вече 34 години такъв закон липсва. Изборният кодекс,
първоначално изборния закон, а след това на изборния кодекс, който беше прият през 2011 година, са заложили невъзможността да се обжалват изборните резултати. Това поставя българските гласоподаватели пред свършения факт да гласуват, но да не могат да обжалват, да не могат да дирят правдата за това, че гласа им да ограбват, манипулират, просто е сгрешен, както време. Ето защо партия Величие е единствената партия, която по силата на това, че беше най-много ощетена на изборите на 27 октомври, направи първото и единствено за сега мащабно изследване на изборните резултати. И това, което никой не е направил до сега, ние го направихме. И с това доказахме, че изборите се манипулират, но факта и начинът, по който се развива проверката на тези измами, показва, че за сега правда няма. Няма закон, който да пази нашето основно човешко право да избираме. Демократично, в най-старата държава на Европа, от 18 години член на Европейския съюз. Хубаво е всеки да осъзнае, че ако ние не можем да избираме, няма на какво да стъпим. Няма правда на която да стъпим. Няма справедливост, до която да имаме достъп. Конституционният съд вече 4 месеца не може да приключи това дело. И ще продължаваме да го казваме. Конституционният съд няма правна рамка, в която да работи. Това е така, защото българският законодател се е погрижил тези, които влизат в парламента, да спират там и да бъдат пазени. В нелегитимния 51-и парламент, сградата отсреща, няма невинни. Защото всички знаят въз основата на какви избори са влезли вътре. На 11 ноември на пълния площад с хора, когато много хора дойдоха да протестират, ние ги поканихме да не влизат и да не полагат клетва. Защото не извършат грях. Защото ще нарушат закона. Да нарушат принципа на демокрацията, принципа на правото. Те обаче не ни послушаха. Вместо да застанат на страната на правдата, бюджетът да казват вътре. И да вършат това, което вършат нелегитимното народно събрание. Едно легитимно народно събрание, стъпило на измама, не може да произведе нищо легитимно. Правителството не е легитимно, както и всяко негово друго решение. Днес тези хора се разпореждат със съдбите ни. Управляват милиарди, ще гласуват бюджет, който ще затегне планите на всички ни до последно. Тези хора ще гласуват да дадем ядрените си реактори, платени най-ефтината ядрена централа в Европа, сигурно и в света, да им подарим на държавата Украйна, вместо да ги изградим тук, на нашата територия. Така както сме се събрали днес тук да дирим правда за основата, на която сме стъпили за държава, може утре да се наложи да отидем и да защитим реакторите си, така че да не плащаме най-скъпия ток в Европа. Да има поне 10 000 работни места в онзи район на Враца, Белене, да можем да имаме бизнес, който да не дава всичките си пари за енергия, да има домакинството да просперира, защото когато има енергия, има държава. Когато няма енергия, държава престава.
стават възможни. Много задачи ни предстоят. Всичките са свързани с защита на основното, с което са били видими. Нашите граждански права. Българите са не просто данъкоплатци в България, те са данъкоплатци в Европа. И това, което се случва тук, се случва под скромния поглед, под широко затворените очи на европейските институции. Няма как да обясним на българите, че Европейската комисия от 34 години не забелязва, защото не по-малко, не забелязва както прочетете Европейския съюз, не забелязва какво се случва в България, не забелязва от правата на държава. Искам да ви информирам, че на бюрата на председателите на комисарите, на европейските комисари, на най-големите комисии в Европейския парламент лежат две огромни кости, много добре построени жалби от партия Величие до Европейския парламент, до Европейската комисия, до Съвета на Европа, Венецианската комисия. Това са две жалби, които се отнасят първата до нарушение на договора за Европейския съюз и по-точно в частта за правата на човека. Другата се отнася до нарушението на правата на човека и изборните права във връзка с откраднатите избори в България. Очакваме европейските институции, които не виждат какво се случва в България, да реагират. Очакваме да ни дадат отговор на това какво да обясним на българите, дали българската корупция не е част от европейската корупция. Дали този нарушен правов ред не идва точно от Европа, когато се затваря очите за нарушението на закона. Очакваме тези отговори. И каквото и да ни отговорят от Конституционния съд след 4 месеца мислене, само чакаме да решим. Ще го отнесем до всички европейски съдилища, до всички европейски комисии, до целия свят, ако трябва. Нека благодарим на Краси за нейната борба. 2 месеца беше в болница и въпреки всичко продължава да се бори. Вижте, един човек се изтощава от неправдата. Убива, срива имунна система, убиват ни с неправда. Ние, мъжете, няма да позволим жените и децата да страдат. Така че събуждаме българския мъж и спираме повече да позволяваме на тези, няма да използваме епитети, но неприятни хора, повече да правят същите неща. Между другото, една добра новина от 15 февруари на бюрото на администрацията на Тръмп чакат някакви разкрития за нашите двама любими ръководители, които наследиха Тодор Живков. И продължаваме, ще покажем тези хора, това, което направиха и на Тръмп, и на Путин, които в момента са новите ръководители на света, трябва да им покажем, че тези хора се гаври без тях. А тези, вярвайте, ръководителите на големите държави имат така леко чувство, в което няма да позволят на всеки слабо развит индивид в света да се подиграва с велики държави, велики ръководители и да правят същото, защото тези правят същото, каквото правиха примерно и срещу Тръмп и срещу много хора в целия свят. Те погазват правата на човека. Това е нещо, което те правят. Така че ние ще им помогнем целия свят и точно хората, които е нужно да узнаем за тяхните престъпления. Сега ще дам думата на една жена, директорка на училище, млада жена, защото вижте все по-малко хора, има млади лекари и учители, които имат желание да обучат децата, да се грижат за здравето на нацията и тези хора, тя отново от Върбица, и не я уволняват, унищожават образованието на нашите деца, като слагат неграмотни и послушни хора. И после ние разчитаме на някакво поколение. Или това отново е изборна икономика. Знанието на децата се срива именно заради това, защото хората не са послушни. Това е жена, която вчера беше заплашена с етническо насилие, отново от хората на Делян Пеевски. Стремят се по всякакъв начин да настроят хората
по етнос и по вероизповедание ние трябва да помним хората за добри и лоши. Само така ги делим. Не ги делим по никакъв друг параграф. И ние няма да позволим да направят така, че ние българите, които толкова векове живеем в мир и разбирателство, не могат да ни скарат. Просто това, което се направим, добрите хора ще победят лошите. Това е нещо, което им обещавам. Давам думата на Милена от Да кажем, че останах без работа, защото не склоних глава в името на нашите лица и на това, което ще оставим след нас. Благодаря. Да. Здравейте на всички, аз съм Радослав Иванов, виждали сте по клиповете. Роди се една идея покрай едно обаждане, което направи един студент от първи курс, звъни ми и ми казва: Радо, гледаме ви клиповете, гледаме и Вилин, ама вика, моите хора, младите не могат да разберат един въпрос. Как точно нас, младите, ни крадат? Нищо не мога да разберем. Ние си ходим на университета, някои избират в чужбина, но младите хора не разбират как ги крадат. И затова решихме да направим един иновативен начин да му обясним и да покажем как парите на всички нас, както виждаме сме много, включително и служителите на реда, всеки месец, като се усвоят от държавата и се разпределят по един или друг начин, къде отиват тези пари. Решихме да направим един сериал в 7 серии с една дама, която се появи покрай един клип, който пуснах на английски към Илон Мъск, за да му кажа, защото аз съм живял и съм работил в Щатите. Скъсал съм се задника там да работя, но се върна и заради Михайлов, и заради Барка, и заради Величие, защото когато се прави нещо както трябва, американците, които доведеха в България, се тръгват с уважение към българския народ. Защото се правят неща, които са мащабни и могат да се направят с цялата страна. Обаче, от всеки един от нас зависи това нещо да се направи. И ние наистина направихме един призив към Илон Мъск, защото неговата дума тежи. Платформата Хикс и платформата Twitter в момента всички международни личности са там. Там комуникират и там обсъждат тези неща. Тогава Габриела реши да дойде, да ви представя, това е Габриела Кирова, и каза, тази информация само по специфичен начин може да достигне на тези хора, те да видят. Защото институциите имат представители, които уж говорят на английски, уж им представят какво се случва в България, но ние разбираме всеки ден, че те прикриват истината за престъпленията тук в България, по какъв начин крадат парите, и външните не знаят. Послушайте един сайт в България на чешки, на немски, на английски, в който те могат отвънка да разберат какво става в България. Един сайт, една платформа ми покажете. Няма такава. И ние решихме да създадем сериал, който ще е преведен на 8 езика. Вече от Италия искат да го купят и да го публикуват в медиите в Италия, но затова ще дам на Габриела тя да сподели защо решихме да направим този сериал и тя какво наблюдение има за случващото се. Здравейте всички! И аз съм човек от някъде около 10 години. Искам да ви кажа, че по света, каквото и да се случи в Лондон, в Рим, във всички световни градове, винаги се отразява в всички световни медии. Това, което ме обиди най-много, беше как един мой приятел в фото ми каза: ами то, каквото се случи в България, остава в България. Тук гласът въобще не се чува на абсолютно ниво. Това се показа и с 3,99. И реално ние сме в момента в София и София се води един демократичен град. Искам да попитам къде е демокрацията, при положение, че може да се прави такова унижение на личността. Защото това ти до последно да държиш една партия и да я въртиш на шиш, както се казва, за да може да им предлагаш някакви неща. И след това да кажеш, не, ти няма да влезеш в парламента. Тук не става въпрос за величие. Тук става въпрос за всеки един български гражданин. Защото те са величие, утре ще бъдат засегнати вашите права по един или друг начин. И не може една група хора в България да си разпределят държавата и в същото време да се каже с останалата част от населението. Защото и парите на тази държава, поне когато ги крадете, ги връщайте обратно в страната и ги инвестирайте тук. Недете да ги изнасяте в Дубай, преди това ги изнасяте в Южна Франция, в Западна Европа, в момента ги изнасяте в Дубай. Но шейха направи за
една сила на друга сила. Не, ние трябва да направим от нашата държава един рай, който реално да бъде за пример на целия свят. И в този рай не трябва дори емигрантите да не искат да спират, защото това случай беше добре, но в крайна сметка не трябва да е някакво като все едно кошче за покупки на Европа и на света, а трябва реално да е държава, която да е за пример, защото не може една Швейцария, която има абсолютно същите ресурси като нас, абсолютно същата природа, не е по-лоша, защото ние имаме море и планини, абсолютно всичко дадено. Не може тази страна реално да бъде в това състояние само заради една група хора. И ако мафията беше мафия през 90-те години, в момента мафията реално е държавата, което е още по-жалко. Браво, бе! Последен само призив, понеже много млади хора искат да разберат как могат те да помагат в политиката, какъв начин те могат да допринесат. Всеки един от вас има роднини, има деца, които по някакъв начин вие трябва да им кажете, че има значение те какво правят, има значение как се информират. Дайте им достъп, дайте им каналите, информирайте ги, водете ги на такива мероприятия, защото тогава се изграждат водачи, тогава се изграждат хора, които разбират защо всеки един от вас се бори е тук в този студ, за да може тези хора, които са там, да ни им взимат парите, както момчето като ми звъна, как точно ни крадат. Ами айде да обясним на всеки един наш член на семейството, как точно са ни украли, като абонирате повече хора за медии, не както сега един въпрос да зададат на Михайлов от телевизиите и да си тръгват. И нищо няма да разберат хората защо сме тук. Абонирайте ги към алтернативни медии и нека всеки един от нас да знае. Благодаря ви, гледайте всичко, което правим. Благодаря. Как ни крадат парите, представителките на медиите ни показаха. Отидохме там да говорим между тези два стъклени капака. И едната жена каза, чакай, че ме страхаха да ми падна долу за блочките. Това е центъра на София. Центъра на София. Най-важното място в България. Ако дойде някой чужденец и пропадне, и пропадне, помислете си какво си помисли за България. Значи, ето така крадат пари. Първо, София, града, в който живеят, не е в състоянието, в което трябва да е, или цялата държава. Второ, унижават ли навсякъде, да кажеш, че си българин. Да кажеш, че си българин навсякъде, означава се едно с второ качество. Никой млад човек не заслужава такава съдба. Няма перспектива пред тях, така им крадат бъдеще. Как вместо тези хора да се борят, как да летят в космоса, те мислят как да отидат да спръкнат един грам кокаин в някоя дискотека. Или да ударят две бири някъде, или да отидат да карат сърф на Бали, или някъде друга. Значи не може един човек да е толкова предизен. Нашите млади хора заслужават да бъдат хора, а не животни. И това прави този Конституционен съд, това правят Народното събрание. Принизяват ги, правят ги по-скоро животни. Сега ще дадем думата и на един човек от Видин, от всяка една област, да видите как протичат изборите в Видин. Дали има манипулации, как живеят хората в Видинска област. Това е последното българско царство, което е останало преди години. Там е единствената запазена такава голяма крепост Баба Вида, която се събори скоро. Много хора казват, дайте да пазим крепостите. Дайте ги, ама те се събарят. И нека той ни каже как в тази една от най-важните части на България, как са минали изборите и как протича живота благодарение на тези избори. Нека да се решат избор, която на области. Масово там предварително се знае кои депутати как влизат, кой колко гласове ще има и как няма да има. Масово преди изборите се знаеше, че ДПС ще имат два депутата. Всички се питаха как ще бъдат два. Много просто. Един си напазарува по колко им трябва 6000 гласа, останалите останаха с малко дух да върти върталежките и с най-малък остатък да знае човек с 200 гласа. Така е навсякъде. Техните, например, община Белоградчик, където няма нито един туршин, нито един мусулманин. Първа политическа сила е ДПС.